Ще ти кажа защо избрах този костюм за Наталия Кобилкина и защо той работи толкова силно за нея. Първото нещо, от което тръгнах, е цвета. Наталия е жена с дълбоко, топло излъчване, тъмна коса и много силно присъствие. И точно за това избрах този нюанс на лилавото. Не е твърде студен, но не и прекалено ярък. Този цвят създава дълбочина и авторитет, но в същото време подчертава женствеността. Не я засенчва, а я кара да блести още по-ярко. Второто нещо е кройката. Исках да съчетава две много важни неща. От една страна авторитет. Тя е жена, която често излиза на сцена, говори пред хора, води семинари и обучения. От друга страна женствеността. Защото това е нейната същност и послание. Затова тази кройка е балансирана. Има структура, има леко консервативно класическо излъчване, но и много мекота. И третото нещо е материята. Костюм е изработен от студена вълна. Една от най-класните материи за такъв тип визии. Но красотата й не е само външна. Тя създава неповторимо усещане за комфорт. А за жена с толкова интензивно ежедневие като Наталия, комфорта е задължителен. А когато една жена се чувства добре в това, което носи, то се вижда. А ти харесваш ли Наталия в този костюм? И би ли носила такъв?